А, така. Дай, завърти ме. Екстра. Стой така. Не мога да спри. Спри! Не греби. Не мога. Не греби, бе, казах, така стой. Снимай. Снимам, де. Само не дигай греблото нагоре. Абе, казах ти, не го дигай нагоре, бе! Добре, не! Какво добре, Да бе? се държаме! Оператора е негоден. Не дигай от тази страна, не искам да го дигаш греблото. Не мога, бе! Абе, ще си го мущеш угазък от тебе, бе! Как, бе? Гледай го то! Виж по-голямо, бе! Спри, айде, спри. Аз ти държа опит. Миро, опасен той. Обаче мина човекът ми два. Миро и отгоре мина, бе. Абе, моли! Той си оставя, така ти си. Абе, нужно ли да ми пречите на кадрите, бе? Мали, това гребло, бе! Абе, спомагаме за какво да... Ще снимаш. Снимам? Снимам, естествено. Той кой остана само? Ето това един камък шибан долу. Снимаш се, леко да не. Ще се блъсне. Леко се обърнеш.